Когато излязоха от кораба, жителите веднага, като го познаха, бързо обиколиха цялата оная околност и захванаха на носилки да донасят болните там, дето чуваха, че се намира той. Идете в селото, що е насреща ви, и щом влезете в него, ще намерите вързано осле, което никой човек не е възсядал. Отвържете го и докарайте. И ако някой ви рече, защо правите това, отговорете, че то е потребно Господу. Слез по-скоро, защото днес трябва да бъда у дома ти. И той бързо слезе и го прие с радост. Защо да се не продаде това миро за 300 динария? Тя е запазила това за деня на погребението ми. На другия ден тълпи народ дошли на празника, като чуха, че Исус иде в Иерусалим, взеха палмови клончета и излязоха да го посрещнат, като викаха: Осанна, благословен идещият в име Господне, царят Израиля. А Иисус, като намери едно осле, възседна го, както е писано: Не бой се, дъще Сионова, ето твоят цар иде възседнал осле. Учениците му изпървом не разбраха това, но когато се прослави Иисус, тогава си спомниха, че това беше писано за него и това му бяха направили. Законът, като има сянката на бъдещите блага, а не самия образ на нещата, никога не може с едни и същи жертви, принасени постоянно всяка година, да направи съвършени уния, които дохождат с тях. Инак биха престанали да бъдат принасени, защото служещите, очистени веднъж, нямат вече никакво съзнание за грехове. Но с жертвите всяка година се напомня за грехове, защото не е възможно юнча и кози кръв да отнима грехове. Заради това Христос, влизайки в света, казва: Жертва и принос ти не пожела, а тяло ми приготви. Всесъжение и жертви за грях не ти са угодни. Тогава рекох: ето, ида. Писано е за мене в началото на книгата, да изпълня, Боже, Твоята воля. Както каза по-горе: жертва и принос, всесъжение и жертви за грях, които се принасят според закона, ти не пожела и не ти са угодни. Сетне рече: ето, ида, Боже, да изпълня Твоята воля. С това той отменява първото, за да постави второто. По тая воля сме осветени чрез извършеното веднъж завинаги принасяне на Исус Христовото тяло. И всеки свещеник стои, да служи всекидневно и много пъти принася едни и същи жертви, които никога не могат да премахнат грехове. А той, като принесе само една жертва за грехове, завинаги седна отдясно Богу, очаквайки по-нататък, докле враговете му бъдат турени под ножия на нозете му. Защото чрез едно само принасене той направи освещаваните съвършени завинаги. А свидетелствува ни и Дух Светий, защото след като по-рано рече: този е заветът, който ще им завещая след ония дни, казва Господ, ще вложа законите си в сърцата им и в мислите им ще ги напиша. Той прибавя: и за греховете и беззаконията им няма вече да си спомня. А дето има прошка за тия, няма вече принос за грях. Вземете това от тук и дома на отца ми не правете дом за търговия. А юдеите отговориха и му рекоха: с каква личба ще ни докажеш, че имаш власт тъй да постъпваш? Разрушете тоя храм и в 3 дни ще го въздигна. Тоя храм е граден 46 години. Та ти ли в 3 дни ще го въздигнеш? Той обаче говореше за храма на тялото си. Доведох при тебе сина си, хванат от ням дух. И духът, като изкрещя и го стресе силно, излезе. А момчето стана като мъртво, та мнозина казваха, че той е умряло. И се смаяха твърде много. Да бяхте познавали мене, щяхте да познавате и отца ми. Господи, покажи ни отца и стига ни. Толкова време съм с вас и не си ли ме познал, Филипе? Който е видял мене, видял и отца. И как ти казваш: покажи ни отца? Не вярваш ли, че аз съм в отца и отец е в мене? Думите, които аз ви говоря, от себе си не ги говоря. След 2 дни идеше Пасха и празник без квасници. И първосвещениците и книжниците гледаха как да го уловят с измама и убият. Но казваха: само не на празника, за да не бъде смут народа.
И излязоха учениците му и дойдоха в града. И намериха, както им бе казал, и приготвиха Пасхата. Когато се свечери, той дохожда с 12-те. Тогава един от 12-те, на име Юда Искариот, отиде при първосвещениците и рече: какво ще ми дадете да ви го предам? Когото целуна той е, хванете го, пийте от нея всички, защото това е моята кръв на Новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. Вземете, яжте, това е моето тяло. Истина ви казвам, един от вас ще ме предаде. Да не съм аз, Господи, да не съм аз, Рави, който топна с мене в блюдото, той ще ме предаде. И като натопи залъка, подаде го на Юда Симонов Искариот. И тогава, подир залъка, сатаната влезе в него. Исус излезе с учениците си отвъд потока Кедрон, дето имаше градина, в която влезе сам той и учениците му. Поседете тук, докле се помоля. И като се поотдалечи, падна на земята и се молеше да го отмине този час, ако е възможно. И казваше: Ава, Отче, за Тебе е всичко възможно. Отклони от мене тая чаша, но да бъде не каквото аз искам, а каквото Ти. Симоне, спиш ли? Не можа ли един час да постоиш буден? Ставайте, да вървим. Ето, приближи се оня, който ме предава. Ава, Отче, за Тебе е всичко възможно. Отклони от мене тая чаша, но да бъде не каквото аз искам, а каквото Ти. И този час Юда, един от 12-те, дохожда и с него множество народ с ножове и колове. Той е, хванете го и водете зорко. Той е, и като дойде, веднага се приближи до него и казва: радвай се, Рави, и го целуна. А Иисус му рече: друже, защо си дошъл? А Симон Петър, който имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отряза дясното ухо. Тогава пристъпиха, сложиха ръце на Иисуса и го хванаха,